Честит празник на българската писменост, на българската азбука, на българската култура. Честит празник във времена, в които се ценят други езици и култури, да запазим езика си, писмеността си и съзнанието си на българи е най-важното, което ни остава. Във времена на цялга култура и на друг тип послания, които ни превзеха и зомбираха съзнанията, да запазим българския дух, българската писменост и култура е мисията ни. И моето послание днес е: съвременни будители, продължавайте да събуждате хората и да ги водите по пътя към националното ни съзнание на българи, духа на българина и всичко, за което се е борил, дано да си струва и дано да се запази България. С уважение, Христина Горко.